Това, което видяхме, е доста добра оценка. Добре. Ако стискат и през смесеното съчетание, може би ще има изненади. Това е европейското първенство при ансамблите. Сега да видим какво ще ни предложат ансамбъла на Испания. От тях също очакваме добра композиция. Те също на Световната купа в София, те спечелиха многобоя и двата златни медала на уридите. Представиха се доста добре. На Челенджка Портимао също заеха трето място в многобоя. Сега ще видим какво ще се случи. Интересно начало. Чудесно изпълнена трудност на панше, което ще им донесе 60. Чисто изпълнено ЦЦ. Това са колаборациите с ниски изхвърляния, побутвания, подавания на уреда. При тях е задължително условие да няма дълго или високо изхвърляне. И трите състезателки, които изпълняват колаборацията, да са в еднакъв интервал, времеви интервал. Чудесно изпълнена размяна. Разкошна динамика, промяна на динамиката, видима, много добре изпълнена. Тя трябва да е задължително 2 секунди и да се изпълняват 2 движения в нея, за да бъде зачетена. Тези динамични промени трябва да са 4 при ансамблите и 2 при индивидуалното. Но има и вариант да се направят 3 динамични промени и 1 ефект или 2 динамични промени и 2 ефекта. Това е абсолютно решение на хореографа на съчетанието. Тук също виждаме динамична промяна, много добра. И не са много отборите, при които се вижда толкова отчетливо и мисля, че испанките доста... Точно така. Испанките са първия отбор в тази група, които направиха така видимо артистично изпълнение в своята композиция. Защото искам да отбележа, че характера и водещата идея са много важно изискване през този олимпийски цикъл за оценката за артистичност. Не трябва да има на моменти характер, а трябва този характер да присъства в 100% от съчетанието. Трябва да има някакъв разказ, някаква водеща идея. Защото и съответно наказанията са много големи, специално за характер в артистичност. Ако съдийката прецени, че липсва по-малко от половината част, има само някакви зачатъци на характер, тогава наказанието е 1 точка. Когато има в 2/3 части от съчетанието характер, тогава наказанието може да бъде 0,6 или 0,3 и за това дали ще е ръка, дали ще е глава, дали ще е падьом, крак, нещо да се случва непрекъснато и в бидието, и по време на ротации, на колаборации, на големи смени, задължително трябва да